И здравейте хора, аз съм Замукс и днес ще играем FIFA Mobile, както виждате. Миналия път ви казах, че ще играем срещу Атлетико Билбао. Ето Атлетико Билбао, бихме Джон Ейбар с два невероятни мача. Атлетико Мадрид, други бихме, Валенсия бихме, Барселона набиха, Арсенал, Бетис бихме, Реал Мадрид бихме, Селта Виго бихме, Легенс бихме, Севилия не биха с 3-0. Но аз още тогава не снимах. Сега ще играем също Атлетико Билбао в сигурно разгърен матч, както в миналият път, в който направихме невероятен матч от 2-2 в последните минути. Направо каква обръщалка. С от 1-0 към 2-0 в последната минута и Сивич се опита шут отдалече, както го прави постоянно този млад футболист на Байерн. За сега понеже вчера вчера беше, не снимах каква атака. Какъв пропуск. Какъв пропуск само. Ей. Какви атаки правят опасни Атлетико Билбао? Много са опасни тези атаки, ето като тази. Вратаря излиза. Спасяване, какво ще има сега въре? Пак спасяване, какво спасяване на вратаря? Много хубаво спасяване прави. Ето, че тези неща, които правих на тренировката, не мога да направя в матч. Мигелан ще се опита в другия гъл. Каква града? Малко си помислих, че е бразилка. Спрях да направя формацията. Мигъл иди. Един път тук вкарах. Няма ми се получи сега. Не. Не. Опа. Какво стана? Второто по време. Аз викам точно би център. Вкарах му. Ояде е грозен. Човек тъпи си бе. Което с неандерталския пас. Споръчко. И тя може. Не успях този път пак. Не стигаш го, убиваш го. Браво. Убил го. Съкати го. Смага. И ти сманго. Какви хубави шутове биш, обаче не мога да подадеш. Няле. Премяна към Рейсевич. Предава към Тисманго. Рейсевич се разиграви. Тисманга. Сманга, шут на Тисманга. Не. Ще идем да се безстои, но вратарят се намеси фантастично.
грешка, много голяма грешка на вратаря. А Дорис, ето че и първият гол в финала матч стана пак така. Лоша загуба. Лоша гол. Домакините се борят за изравняване. Да видим дали ще има изравняване в този матч. По-скоро гости сме ние. Гостите се борят за изравняване. Айде, Рисич. Рисич, много дълго си поставя. Айде, Сманга. Свободен е. Сманга. Какво ти нещо е? Не, ти се доспа. Шут. Ай. Рисич, какво спасяване на атака на Атлетико Билбао? Каква възможност? Вратаря хваща. Да видим дали ще забави времето вратаря. Дали ще има време за още една атака. Направим. Една минута. И това е сигурно краят на матчът. Да, прав съм, това е краят на матчът. Атлетико Билбао отбелязват своята победа с 1-0. И каква тъпа загуба. Много тъпа загуба. Тя се изпроведява, после след Грантна, Малага и Реал Сосиедад. После пак ще играем реванш, бе. Но това е сезон първи. Той път ще заложа на дефинг. Всички ще има защита този път. Обаче не знам дали ще има голове на този матч. Ето че има собствен стадион. Не, подай. Бе, човек. Ти съм се научил. Как не съм се научил? Кочи. Айде, кочи. Рисич. Рисич. Обичам да знаеш. Сманга. Сманга, давай. И как да бягаш. Сманга, направо много ме стига. Мен ме се иска да ги отдалеч. Аз казвам съм красив. Залагам на красотата. Всяка се ме притисна и това няма да би отдалечи. Серго Асенджо от Виларреал вратарят спасява. Имаме само три такова имаме. Според мен ще стигна в другия сезон. Няма как. Толкова съм добри. Обаче после става доста първи отборите. Там по-голям натиск. И няма да се разхождаме тъй както сега. Свободно и да минаваме така защитата толкова лесно. Представям си Реал Мадрид как ще бъдат като добри. По-скоро Барселона. Те бяха уникално. Не си спомням как ми казах. Тисманга. Точно в ръцете на вратарят бие Тисманга. Това са неговите грешки. На преценка, но Тисманга в ъгълчето на Сачова и 39-та минута Тисманга открива резултатът за Байер Мюнхен. Много добре. Много добър пас, който Тисманга прати в вратата след това. Пасът беше на Рисевич, който се бори до последно с топката и подаде великолепен пас. Ето Тисманга пак минава цялата отбрана. Гледа. Каква гледа? Имаше възможност. Няма никакъв фаул.
Ой, аз играх с топката. Чисто. Кой остави така този защитник непокрит? Опита се да направи дуспа, защото знаеш, че ще има гол. Но не бях прав. Вратаря се намесва великолепно в тези мачове. Какъв е този грешен пас? Сереевски. От тук ще се опита Сереевски. Да, вкаря. Не го видя защита на Вилерал. Защо винаги Тисманга бива в ъгъла, в който вратарят на Вилерал е там? Да видим дали ще има изравнение на резултата. Няма да стане както това с Атлетико. Защото вкараха ни в последната минута, но аз не вкарах в последната минута, вкарах преди по времето. Да не стане така, че да се борим до предно, както каква възможност имах, можех да вкарам, но не го направих. За малко да изравня. О, какъв пас към Рейсевич, но той не си владя добре топката. И сега има така за Вилерал. Много силни пасове подават при върнениците на Гвардиола, но вече не е Гвардиола. Айде бе, Тисманга. Дали ще направи резултата 2-0? И той го прави. 2-0 в 90-та минута. Да, в добавеното време Тисманга прави резултата 2-0. Ето, че има надежда. И това е краят на матча. Какви два невероятни матча има. Правят Байерн в домакини бяха този път. Ще играем срещу Гранда, следващият Крип и срещу Малага, а по-следващия само срещу Реал Сосиедад и човека от следващата група Депортиво. Абе, с него завършихме наравно. Интересно. Ще направим няколко упражнения атак мод. Много обичам да правя атак мод срещу някой отбор. Срещу някои много яки паси я подавам. Вкарвам, но не мога да го заложа. Чай. Изми тъпката. Измия. Стой, ще да почвам. Почваме тайките някакво стой. Якото ми подава. Аз ми пускам. Той път не успя. Не. Явим сега къде ще паза. Тука. Къде. И тук завъртай. Ей! Много сърдя. Не успя ли? Пък сега се ритава. Ама... Какво ти бе? О, палчица. Ето и завърта ми. Ооо, как я завъртях. Искам да го правите и в мачовете. От тук. И това беше всичко от мен, хора. Аз съм Замонг, абонирайте за канала ми. Ако ви харесва това клипче, и довиждане.